Здравствуй, бокси YouTube. Отдавна съм качвал клипове, поради причината, че компът ми се беше прецакал. Не можех да играя и затова не качвах клипчета. Надявам се отново да се върнете и да гледате моите епизоди. Това е един сървър. Няма име. Знам само IP-то. За сега тук ще играя. Това пак какво? Нищо. Малко се че заради нета на главния. Тук някакви живеят Чочто и Пей. И от Чоч ми че бил Пей. Дай то крафтинг. Сървърът е много PvP. Няма какво да правя този епизод, затова само ще ви кажа NameTorch. Понеже резках сървъра и сега командите ги няма като Home. Никакви команди няма, не може да ползваме. Имаме ограничени команди. И така. Така, в този епизод ще ви покажа само моето ферма и къщата. Къщата много малка. Имам телепорт. Ето брадавици. Типа това е админа. А, това не е админа. Райбак. Между другото аз съм Райбак. Тук имам диамантен меч, кирка, лък, железния сет, кирки, тук имам тетва. Нещо лагна. Вот. Така. Така, имам това. Малко материал. Тук още. Тук още материал. Имам няколко поршени. Бълт, редстоун, сълзиот гаст, недерлард, шугаркейн имам. И за малко ще дам на пауза клипа. Ето ме. Ето го фонтана. В него... такова, под него искам да се чуя дали да направя като съкадал тайно место. Ето ми сета, не е енчантват, не е енчантнат, само меча. Това като цяло може очаквате да правя епизоди с един мой приятел. Това е неговата къща. Това е за сега. Няма друго. Сори пак, че не качвах клипчето, но... ми се прави беше прецакал... Опа, това си не е створил. Но ми се беше прецакал компютъра и не можех да такъвам. Не можех да снимам или да качвам клипчета. И така.
беше. Дано ви е харесало. И чао!